Уважаеми зрители, време е за песента на Ламин Ямал. Vamos, vamos! С Никол Уилямс пред вратичка, не прощаваме на никой чичка. Клахме шваби и петлите, трите лъва, ах горките. Хари Кейн е башка ръка, нема титла, много му е мъка. Гола вода и Мбапето, още го боли до пето. И Ламин съм, и Ямал съм, на 16 мамата е вал съм. Лапория победи, вика Пориги с роги. И Ламин съм, и Ямал съм, на турнира мамата е вал